За изказване думата има господин Корман Исмаилов. Уважаема госпожо председател, уважаеми министри от кабинета в оставка, госпожи и господа народни представители! За нас бе очевидно, че правителството не бе в състояние да се справи с задължението си да предостави на българските граждани добро управление, поради своите сбъркани приоритети, липсата на реформи и редица управленски грешки в едни от най-важните сектори. Това доведе до високи нива на безработица и бедност, пресиране на малки и среден бизнес, занижен контрол върху монополите, неспособност да се създаде благоприятна бизнес среда за местните и чуждестранни инвестиции и така нататък. Правителството на ГЕРБ, разбира се, жъне това, което е посяло върху проблемната почва, оставена като наследство от тези, които заложиха и се храниха от организираната престъпност, корупцията и механизмите за източване и ограбване на икономиката, енергийния, финансовия, здравния, земеделския сектор и много от общините в Република България. Целта на политическите монополисти на прехода днес е през дестабилизация на държавата да укрепят своите позиции и да поставят отново своите марионетки и обръчи от фирми на кранчетата на държавата. В интерес на общата стабилност на страната ние се противопоставихме на идеите за предсрочни избори, считайки, че правителството трябва да понесе своята отговорност до изтичане на мандата му. Но премиерът Борисов не издържа на добре организирания през екрана на медиите натиск и хвърли оставката на кабинета. През екрана, през който самият той управляваше държавата. На предстоящите парламентарни избори създадената от нас нова алтернатива в лицето на Народна партия „Свобода и достойнство“ ще се противопостави с всички демократични средства на опитите компрометираните стари лица от политическите монополи БСП и ДПС отново да се впият в плътта на справедливия обществен гняв и недоволство. В тази връзка апелираме към мнозинството народни представители за сформирането на конституционно мнозинство от 2/3 и в рамките на 41-то Народно събрание да вземем решение за свикване на Велико народно събрание и за приемане на нова Конституция на Република България. Конституция, която да осигури по-широко и отговорно гражданско и политическо представителство в органите на управление на страната. Нова Конституция, която даде възможност за кардинално реформиране на парламента и президентските институции, съдебната и изпълнителната власт, в това число регулаторните и контролни органи. Конституция, която да регламентира отпадането на партийните квоти в съдебната власт и държавните регулаторни органи, пряк избор на представители на съдебната система, намаляване броя на народните представители, възможността българските граждани пряко да сезират Конституционния съд, недопускането на ръководни управленски позиции на лица с доказана принадлежност към бившата държавна сигурност на тоталитарния комунистически режим, възможността за облекчено упражняване на пряка демокрация чрез референдуми, както и други идеи, свързани с промяната на сега съществуващия политически модел, който очевидно спира просперитета на българското общество и обслужва тъмното политическо задкулисие. Важно е днес да си дадем сметка, че гражданското недоволство и протести са насочени към всички партии на статуквото. Обръщаме се към вас, за да се обединим като представители на всички български граждани около възможността, която ни дава Конституцията, и още в рамките на този парламент да направим това, което днешният и утрешният ден на България изискват от нас. Благодаря за вниманието. Реплики? Няма. Господин Мартин Димитров има думата.